Здравейте хора, аз съм Жидар и днес започваме последното видео относно поредицата за топ 10 най-добри играчи на дадена позиция и това ще бъде за топ 10 най-добри нападатели. Започваме с Паласио. И защо просто славам Паласио? Вчера мисля, че излезна или онзи ден. За буквално 83 000 получавате картичка, която е на статове. Струва колко, ако има такива статуса някаква карта. Изключвам далечните удари, всичко останало е просто брутално. Все още не съм играл с тази карта, но ако дори на 70% от играе с тези статусове, е буквално едно от най-хубите SBC-та, които са пускани чип SBC-та. Вярно, край на играта е, но тази карта на статсове е примерно като R9, като MBP. Вярно, че е 4-4, това е може би единствения проблем. Така че, аз не съм фен, между другото, Паласи, само да ви кажа. Изобщо не съм фен, маграм. Но тази карта, според мен, няма как да не е в топ 10. Ако, както ви казах, дори на 70% от това, което показвам. Така че все пак взима 10-та позиция и продължаваме със следващия. Ами, това е Бутрагенио. Единствено проблем, че е 3 скил мулс, но това е една карта, която изключително много може да ви тормози. Така че няма как да не го включи някаква класация. Просто ще е срамота. Изключителна легенда, изключителен играч. Workrate-а му е кофти, обаче е нисък, въртлив, бърз, с 5 weak foot и не му пука, че му е такъв workrate, просто ще ви разцепи. Това е карта, която става за casual играчи, като за мене, дори за силвър играчи, които просто трябва да ни пусеш едно пасче напред и този малък, мъничък човек да я догони, да я ритни, да я вкара. Защото не го бърка, че вратаря ви е в близкия гъл, че е покрил всичко, топката минава през вратаря, пробила го, вкара го заедно с топката във вратата и така нататък. Защото не го интересува това нещо. Макар че няма много голям шут пауър, макар че да е силно, защото не е малко. Далечните удари са му също добри, макар и тук виждаме оценките, че са по-ниски. Изключително дразнеш човек в единоборството, защото на пръв поглед с тази малка физика и с този малък деф не би трябвало да мога да чувърка, обаче това чувърка. И доста рикошети остават в него. Значи това е окей, защото когато не си достатъчно техничен и не можеш да пазиш добре топката и често се получават единоборства, е готино да имаш картичка, която да има някакво тъпо свойство, което колкото и пъти да се удари топката, нали, да рикошира, толкова някакси да се върне при него, да залепне за кръка му. Тази карта е точно такава. Много от случаите над 50% топката би трябвало, ако приемате хубава връзка, би трябвало много пъти топката да остава във вас или той да е на правилната позиция да я вкара на празна врата. Страшна карта наистина. Много се отпесне, продължава нататък. Следващата картичка е една от любимите ми карти тази година. Играх с Прайма, с Прайм Олайн, с Мидала, с Бебето, с всичките видове. Това е Кинг Кенни от къщата на Далглиш. Истинския крал на Шотландия, хора. Кинг Кенни Далглиш. Бати легендата, хора, честно ми казвам. Но единствено проблем наистина ме понякога, че лесно пада. Но аз се научих да играя много рез с него, да дрибирам много рез с него, страшно много голова ми вкара мидала, страшно, ай не толкова страшно много ми вкарва прайм, защото почти не съм играл с него, имам около 50 мача, но брутална карта, една от най-яките коини тази година, изключително много фън си направих, направих си елитите с него, с негова помощ, направих си много 20-ки с негова помощ, изпуснах много елити, 3, 2, 1, 20, топ 100 с него, нали, базикам се, смисъл над или 3 нямам никакъв шанс да мина. Но това е
краля на Шотландия, хора. Това го четох в едно ревю от House of Dalglish. King Kenny from House of Dalglish. Просто страшно ревю беше, по-забавно. А и карта си е много забавна, мен много ми харесва. Просто страшна карта. Наистина някакво повече да кажа за нея. Има телия. Мисля, че някакво съжаляват. Така че забавляйте се. Фифата свърши. Реално погледнато, King Kenny си е като излезе от Тиран от тронове сериала. Писал. Епичен просто. И продължава нататък. Ами, тук ще бъда кратък. Много кратък. Еузебио. Ай, тук също мисля да го скипна, но все пак ще кажа, че то където го служите в нападение ще играе много добре. Това е кровь по дяволите. Прайма и Прайм момент са, няма как да ви разочароват като цяло. Така, Мидла и бебето мога ви се губят. Нали знаете, може да ви се губят, може да не играят добре. Обаче Прайма и Прайм момент са, да не съм ви чул, да кажете, че се губи. Само да чуя. Обръща се специално към един човек, който го има. Ако кажеш, че този човек се губи, ще ти дръпам ушите. Добре, продължаваме нататък. Ами, това е боса на босовете, боса на кокосовете и там каквото сетите, боса на головете, боса на Food Champions, реално погледнато. Това е наистина боса на Food Champions, Бен Тен. Значи тази година не знам какво направиха от тие, обаче една от най-чупените картички, смисъл жълта картичка, информ картичка, Last Watch чупен, танков беше играч на месец чупена, Shapeshifter чупена, Team of the Season като излезна беше 200 000 милиона. Всъщност няма така цифра като 200 000 милиона. Както и да е. Не трябва да се излагаме, то няма как. Та, общо взето тази карта си е боса на босовете. Всички знаем кой е Бениер, всички сме сънували кошмари с Бениер, всички сме причинявали кошмари с Бениер и всички сме плакали и радвали с Бениер. Така че смисъл, какво имам пред подплакали и разплаквали. Мога да плачем с него, защото са ни прибили, като сме играли с него, не сме направили нищо. Може да сме разплакали някой или нас ни е разплакал пак Бениер. Така че имаме три опции за разплакване и плачене. Така че хора, това е Бениер, не е за подценяване, дори тъпата му жълта карта, която е 8-3, не е за подценяване, защото просто решава и се щупва. Точка. Бениер. Нещо повече? Бен? Боса на босовете? Не. Окей, продължаваме нататък. Така, следващата картичка е Левандовски. Опа, Левандовски. Абе, също е. Как да ви кажа? Човек е гол машина. Липсваше му пейс, хората най-накрая му даваха пейс и... Да, общо взето е гадно. Висок, снажен, здрав. Пичага, който вкарва много, играе супер много с глава и дори в тъпата FIFA 20, която е доста трудно се вкарва с глава. За него е детска игра. Даже имаше и рима, така. Добре, харесва ми. Та, единствения проблем, че е поляк и че е от немското. Не, че на този етап не мога го вържете. Така че ако имате опасение, да, другото опасение, че е 4-4 и доста хора го избягват, защото търсят всичко да е 5-5, нали, на този стадий на играта. Но определено, дори много си го подават и като супер съп, ако ви се падне от пик или, защото супер съп за 10 стотинка, трябва наистина да няма какво да правите, реално погледнато, какво да апгрейдвате по този отбор. Така че с тия сме говорили за левата и да продължаваме нататък. Ами, няма класация за нападатели, в която Роналдо да не присъства, хора. Мисъл, колкото и да е. Това е Кристиано Роналдо, 5 скил, 4 weak foot. Баланс 78, който се оправя с един енджин. Е си купувате за 3 милиона 350 хиляди гола машина от Португалия, която играе в Пиемонте Калчо, които станаха за 9-ти пореден път шампиони в нощи. Та, общо взето, тази карта
е щупена, ма щупената щупена, да видите. Мисъл, ако трябва избирате между R9 и R7, или CR7, или CR7, или португалския Роналдо от AliExpress, феномена от AliExpress бих си взел феномена от AliExpress Португалия, защото ще спестя 3 милиона, например. И си взема, какво ще си взема? Saint Maximin и някаква там информация на Неймар. Примерно, казвам. Или да, някакви тип слова. Така че Роналдо е машина, хора. Така че ползвайте го. То кой не иска да го ползва. Дори аз бих искал да го ползвам, защото е много добра карта. Ай, какво ви кажа, хора? На второ място е феномена. Мисъл, това е феномена, хора. Няма как да не е в топ 3 на най-добри нападатели. Каквото и си говоря. Няма как. 5-5, адската машина, момента и прайма му. Значи, понеже на доста драфто играх с прайм момента, няма такова животно. Единствено, оня Кент, дето е на драфтовете, е като него. Дори Бърде Мбапето не е толкова добро според мене, изчупено колкото прайм момент. Просто цена е така разликата в цената. В смисъл, единия да кажем 3 милиона сега, да не ви лъжа, другия го няма на пазара, или ако го има на пазара, ще го взема за 15 евро. Поразите, писал. Прайма му е доста по-слаб от момент прайма, между другото. Поне такова впечатление, особено от миналата година. Тъй като играх миналата година с прайма, тази година също играх няколко пъти с прайм феномен. И момента го чувствам два пъти по-обърна и лично мое мнение са, пак ви казвам, различен геймплей, различни ниви, в които си играл, различно настроение, различни противници. Мидъла, само да ви кажа, тъй като направих доста мачове, направих с мидъла, хора, и го ползвам като крило. Да, доста добре справа, обаче 6 милиона е, хора. So, за 6 милиона си взимате футбърде Мбапе и там Сент Максимин и там още някой, или Мбапе и KDB, примерно. What the fuck? Мисъл, не си струва парите. Мидъла не струва 6 милиона. За колкото си говорим, само защото е феномена. Карта е брутално добра, обаче леко клънки. Мисъл, трябва да правите прекалено много финтове, но излезне ли там да стреля? Да. Да не размахваме ръце, хора. Та, това е още взето за феномена. Много яка карта, но всичките му версии. Дори бебенцето, което няма стамина. Макар че мидъл няма много стамина и се изморява, да ви кажа. Абе, феномена си е феномен. Всеки, който игра с феномена, който и да е версия, знае за какво стана въпрос. Мога да няма стамина, обаче финишинга винаги е бомба. Значи, само да кажа, с прайм момента стреляте във вратара, буквално във вратара, и вратара вместо да избие, той се опитва да избегне топката, за да може той да я вкара. Така че, не давайте пари, защото няма как, то е много трудно да съберете пари за него. Ако ви се падне, естествено ще играте с него. Но това е от карте, които са като мечти, малко хора се добира до тях. И големия победител, мисля, че се досещате кой е, ама сега ще го видите. За мен, хора, най-големият победител е Бърдей Мбапе. Поради просто причина, че е 5-5, а Тоцто и Тоца са с 4 уикфут. Което прави тази карта уникална. Мисъл, играх с нея, комбинацията, с които се играе в нападение, с който година футбола, с който играе него, Мидъл феномен, Сейнт Максимин и Дембеле, Самър Хит. Използвам го него за нападата, не го слагам криво, защото феномен го усещам по-клънки, но пък ми е смисъл, феномена, няма как го остава на скамейката. Славам го на крилото и си вкарам доволно с него. Сейнт Максимин ми на другото крило, Дембелето ми на другото, макар че не може да играме и феномена някъде друга ден, и на парата, и кам. Но просто комбинацията, която така ги нареда,
отбора ми се движи по съвсем различен начин, когато приема сложих феномена като централен нападател, като кам. Просто така как се напаснаха, така се движи супер отбор, поне лично за мене. За други хора може да не е така. И да не споделят моето виждане. Така че са малко хора ще играят феномена крило, нали? Само го пацикат мен. Както и да е. Бърде Мбапе е истинско животно. Супер лесно ми е да вкарвам с него. Неудобни топки в лак, в нелак. Каквото се сетите, тази карта почти никога няма да ви поведе. Естествено, и вече ми се случи за втори път. Между другото, един приятел Валя му случи един път. Той беше даже правилна тема. В FIFA България беше си постана снимка, където с 0 удари го биха на дуспи. На мен ми се случи за втори път тази година същото. Тази уикенд ми се случи абсолютно същото. Човека буквално стигна един път, да не кажа два пъти до вратата ми. И аз имах на 20 удара. Доста точни, но какво да правиш. Та, с това приключвам и поредицата за топ 10 най-добри играчи на дадена позиция. Надявам се поредицата да ви е харесала. Искрено ще ви благодаря от сърце. Или там, как се казва. От дяволите изложих се. Да ударите едно палче, за да продължа да се излагам. Да ударите един коментар, да продължа да се излагам. Да се абонирате за канала, за да мога да се развивам с излагането си. И да измислям се някакви други такива простоти, да ме стимулирате да се излагам. Абе, обичам да се излагам, общо взето. И така. Това беше от мене и от поредицата. До нови срещи. Аз съм Божидар. Бай-бай.